И здравейте хора, аз съм Стилян. Днес ще ви кажа за един филм, който гледах миналата седмица. Филма се казва Таен план. Разправя се за един бивш агент на ФБР, който има собствена програма за защита на свидетели. Търсиха някакъв убиец на име с прякора чистачът. Доста интересен филм, екшън е. Препоръчвам да го гледате от 2001 година. На колко души се оказаха замесени в този случай, ще гледате филма и ще разберете. Препоръчвам да го гледате. 2001 година е филма. Много. И точно разправя се за този случай, че стачи ги убива. Пък това било измислица на някакъв там. Просто гледайте филма и ще разберете какво се случва по-нататък. Само малка част от резюмето казвам. И общо взето това е. Това беше всичко от мен. Надявам за този клип да ви е харесал. И ако е така, пръснете един лайк. Абонирайте се за канала ми с камбанка, че да получавате известия, когато кача ново видео. Последвайте ме в Instagram. Линк в описанието към моя Instagram. Ще има линк в описанието към моя Instagram. И към моя геймърски канал също ще има линк в описанието. Аз бях Стилян и до нови срещи. Чао!